идеята за тази изложба възникна още когато правихме текущия план за 2016 година. Решихме да е точно в Европейската нощ на музеите. Първо, защото тя е през май месец. И именно защото е през май месец. Май месец е обвързан с живота на Джон Попов. Той е роден на 6 май 1906 година и намира и смъртта си пак през май месец на 26 май, така че май месец по някакъв начин е свързан с Джон Попов. Другият фактор, който ни провокира да направим тази изложба е, че тази година се навършват 110 години от рождението на художника. Защо точно портрети? Решихме да са точно портрети, защото той е много добър портретист, не случайно. Ученик е на Стефан Иванов, българският портретист, който е от тези портретисти, които правят много дълбоко психологически портрети. Аз мисля, че това може да се улови от неговия ученик Георги Попов, Джон. За реализацията на тази изложба сме използвали творби както от художествена галерия Жорж Папазов, така и от ателие колекция Светлин Русев, от Софийска градска художествена галерия и от Националния музей за българско изобразително изкуство и още една галерия, да не пропусна, художествена галерия Петко Задгорски, Бургас. Тази изложба се получи доста камерна поради различни обстоятелства, но мисля, че е достатъчно показателна. Обхваща различни периоди от творчеството на Джон Попов. Има една малка липса. Това са портретите, които той е правил в Париж. От този период нямаме. Но посетителите могат да видят както ранни, дори негови студентски работи. Прочутият му автопортрет, който е една от емблемите на Ямбулската галерия, е правен именно докато той е студент. И посетителите, които имат възможност да присъстват на откриването на нашата изложба, ще чуят един много интересен текст, спомен на кинодееца и художникът Слав Славов, който е свързан именно с този автопортрет. Георги Попов Джон, художник от европейско ниво, не само защото има възможността да специализира в Европа, в Париж, Академия Жулиан, частната академия, през 1930 година заминава, престоя му продължава до 34-та. След това има още едно отиване от 37-ма година, пак за 2 години. Не само заради това, не само защото се е докоснал до европейското изкуство, но той прави такова изкуство. Именно докато е в Франция, той прави две самостоятелни изложби и активно участва в парижките салони, които са много престижно явление в този момент за Франция. Много негови творби действително са по частни колекции. Дори имах щастието преди време, когато проучвах творчеството на Джон Попов, да разговарям с първата му съпруга, Миша Попова, която го е придружавала в Париж, първият му престой в Париж. И тя се спомня, че буквално Джон Попов е оставил над 30 картини на гарата, тъй като е било невъзможно да си ги вземе с влак, тогава са пътували. Така че дори в неподозирани за нас колекции места са неговите творби.